какво са хора, аз съм Fire Micro и днес ще записваме с камера, както виждате, първото видео с камера. Така, искам да се абонирате за канала, да не спускате всяко мое видео и да ударите бутона, защото така че при YouTube алгоритъма изземане на началната страница на YouTube, естествено, и така ще сме по-забелязани от другите хора. Така, ето първият клип с камерата, така че нека да започваме. Пускаме се на Battle Royale Ranked Off, защото Ranked ще ме убият много бързо. Така че, да, нека преминаваме към видеото. Така, къде изкачваме? Изкачваме Hazy, там ние като скочим проверява играта. Тъй, че скачваме веднага там. Както виждате, новата клавиатура Marvel KG, забравих коя беше. И така. Директно влизаме с прозореца. Падаме на помпа. Найс, много добре. Аз нямам материал. Добре, че хитвам. Найс. Вече не е найс. Не! На 17 кръв съм. Това е същия бус. И почти никой не скочи тук. При хората. О! Shit. Сме фрикил, брат. И то нямаше патрони за асалт. Аре, хитни бе! Хитни един път бе! 8 кръв! Майко! Бати на новата игра. Ами хора, надявам се да ви хареса, ако ви хареса, слушайте бутона с камбанка, за да не спасите всяко мое видео и ударете лайк бутона, защото така ще примете по алгоритъма и излизам в началната страница на YouTube. Така че правете го. Чао, чао!